Ще игра с Т20, защото още не съм свикнал на една бръмджи гитайка. Хубава прическа, мерси, монстре, what the fuck? Още един фейк монстър, защо си фейк монстре? Са пак X9, преди X5, X такова. Митко, мерси за хоста, бро, за да реша доле, за да сапрайз хекс. Ау, там. Що има, защо преси има само една вежда? Защото е ластовичка. Чай са. Не бе, няма една вежда, what the fuck. После били играл Egg Wars фенове, ами аз просто включвам и който влезе. Много фенове на монстра, о фак, сега заради тоя тъпле копласт ми лепне пръста. Let's go! Сука блиет! Абе, каква тата артека от тебе бе, крадец? Нещо изглежда много бърза. Откъде толкова скин ти само за нови коли, а? Ей, Еди! Брат, научи се да вземаш тия завой, плиз! Как ме изшива! Просто това беше брутално. Направо бъбреците, заедно с бялото ми дропче. Старах на дроп сарма. Четири. Уоу. Като ни беше на събирането на пакта, много ясно, бро, мерси за чира, лъв за теб. О, мразя ги тия резки завои. Просто толкова резко ми влизат, че няма на къде. Газ, ехек. Крадец, каква кола си взел ти, бе? Каква е тая? Изтребител. Ужас, нещо си много бърз ми се струва. Втори! Ох! Много ясно, втори! Да, обаче крадеца лети с бясна скорост! Смисъл! Уау! Това е наистина изтребител! Просто няма настигане! Не знам каква е тази таратайка, сигурно е някой от новите, тия скритите. Аз имам пари! Жена ми ги похарчи! Когато имаш жена, нямаш пари! Когато нямаш жена, имаш пари! Дай, затова жените ти се лепят, защото имаш пари. Обаче, когато дойдат, опа, свършват. Базикам се. Първата виколка е готова. $560, хайп! Това ми хареса. Кой е зад мен? Файрхекса. Малей. Крадета се е видял, че няма как да го настигна. Той е със светлинни години пред мен. Има ли начин да го настигнем изобщо? Найс дрифт. Почти не съм се удрял от началото на състезанието. Едно от добрите ми състезания, което обаче крадеца ще опропасти. Става негова кола, която няма настигане. Не знам каква е, извънземна. Всеки един завой ми е перфектен. За стрима... Доколко ще е? Ами... Докъм 11. Крадец, каква кола си взел ти бе, човек? Искам да ми я кажеш, трябва да си я купя. Искам и аз така да летя. Аз дори в момента не знам къде е той. Са 16 секунди е пред мен. 16 секунди е. Той дори да се блъсне, пак няма да го настигна. Чайте, че малко излязох от пътя. Файрхек са лефта, окей. Така, значи вече имам по-голяма преднина. И второто място ми е почти сигурно. Кой е това бе? Не! Не! Защо? Стига бе! Как ме блокна само мазно? Колко мазно ме блокна? Са топ пич ме настига! Господин Марти!
И фак. Сега трябва много да внимавам. Той зад мен, да, ето го. Господин Мартинчо. И да му се не видя, ама и той ги взима добре. Ти я имаш, кое имам? Колата ли? Да, бе. Защо не знам, че имам такава кола, бе? Их, да му се не види! Мае... Дижа ми прахта. Точно зад мене. Даже вече пред мен. Еее! Ужас! Опа! Съжалявам. Не беше нарочно. Просто взех завоя. Здравей, здрасти! Опа! Леко се ударих аз. Карма! Карма из бич! Пак ме настигна! Колко измъчено състезание само. Крадеца финишира току-що. Смажи ги, мерси да чера, бро, лов за теб. Ще опитам, ама... Не! Добре, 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 тук е финиша. Ще финиширам втори! Оу, ея! Бай, бай, Димитри! Второто място е мое. Финишам, бичес! Дадем на дебелия, чайца. Вече имам 1 000 000! Йей! Милионите отново са тук. 297 победи. 695. Шадолет, ти беше ли... замислил да си вземаш стълна... Nope. Ще те спонсорирам на ден по 5 вафли по 3 бузи. Ооооооо! Колко? Мило, лов за теб. Не ми дава да избирам кола. Ха-ха-ха, монстъра ще загуби, yes. Ще цъкаш и бит батъл, ще видим. 716 милиона, хайп! Косата ми става на гъз, когато се клатя. Защото не си намерих се шуара. Скоро ще съмфам! 845-та! Хайп! Рекорда за деня май. Името е измислено от Дидо. Дидо Дик. Плиз. 3, 2, 1. Let's go! Абе, тази кола завива много тъпо, бе. Ой! Рип, рип, рип. Файкер, че сабскрайб, мерси за съба, бро! Лов за теб, мен! Ай, брат, ти от колко акаунта съм, на смисъл? Ти лут ли си? Ей, крадец, дон... Фак ми, плиз, мен. Чайте, на нещо ми пречат слушалките, не знам защо. Газ, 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 газ. Започваме втора обиколка. Обиколките са късички на това състезание. Ще играш Overwatch, ами за сега не. Не мисля да игра тази игра за сега. Ще бъда ли първи или отново ще бъда втори? Този път съм по-близо до първият. Газ, газ, газ. Ей, този завой е много гаден. Не мога да ме настигна, бе! Ооо, е! Тука те настигнах резко. Тука резко те настигнах.
Опа! Съжалявам, мен. Карам точно зад него. И не ми дава буст, което ме дразни. Ай вече бустове ли няма? Какво става? И да му се не види. Газ, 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 газ. Е, мен, мерси за чирама, не мога да го прочита. Моля ви се, не чирвайте докато игра така. Не изчаквайте моментите. Този завой го взех много от вътрешната страна, което... И крадеца ме настига. Даже му отмина. И фак! Фак! Йес, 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 айде! Газ, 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 газ сега! Опа! Четвърта последна обиколка! Дано си държа първата позиция до края! Дай, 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 настигат ме! Не, крадец, плиз! Не съм те путал! Оня пич те пута! Е, опа, съжалявам. Мале, това ще бъде доста спорвано. Не знам защо обаче няма бустовици. Лай! Лай игра! От кога ги правиш тия номера? Газ, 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 а така! Опа! Чайте, не искам да го блъскам. Въпреки, че можех. Ей, аз се блъстах в него обаче. Дям. Ей, втора поредна. Ей, шет. Еми, отново втори.